вече? На училище си? Ставам вече. Аз станах, да знаеш. Много рано от тебе. Айди. Аз обичам училището. Чао. Здравей! Днес ще имаме училище, много се радвам. Аз пък не. Кажи, мога ли да припиша? Не от моята приятелка и от мен. Ти си купава и разбери, че няма да припишеш от умните. Тя не е толкова умна, ама айди. Ох, бе, пак ли няма никакви храни лузари в това заведение? Пух. Кажете? Какво? Учителката няма? Някой е отвлече ли? Кой беше? Един. Кой един? Кой? Един? Един? Един кой? Един кой? Абе, човек, не ми обясняй така. Ами кажи, кой е? Един. Добре, един клон. Какво? Онзи клон. Бързо. Клона дойде. Отвлече учителката. Бързо. Фащай го. Завършете го.